Среща номер 6. Ангел Кръчев срещу Станой Табаков до 93 кг. Срещата ще се проведе по професионалния Ангел Карашев срещу Станой Табаков. Интересна среща. Атрактивни състезатели. Станой Табаков е вице-световен шампион на бойно самбо, а Ангел Карашев е шампион на България по самбо и джудо. Срещата ще бъде равностойна. Двамата състезатели имат почти идентична игра и ще наблюдаваме едно зрелище, според мен. Ще се появи Ангел Карашев, който замества контузен боец, но не се притеснява, че е извикан по-късно. Сигурен е в победата си. Зад гърба си има шампионски титли при младежите по джудо, самбо и кикбокс. По-късно вашите аплодисменти за Ангел Карашев! Аплодисменти за Ангел Карашев още веднъж. Исках те болата, Срещу него ще се изправи Станой Табаков, Кобрата, вице-световен шампион по бойно самбо за 2010-та. С множество медали от републикански първенства по борба, с 4 мача професионален ММА. Тренирал е в един от най-добрите ММА школи в Англия. След мачове в тежка категория и консултации с треньори, Станой решава да премине в полутежка категория. За предстоящия си мач се подготви с елитни състезатели по бокс, муай тай и ММА. Нека аплодираме Станой Кобрата Табаков! Драги зрители, Станой излиза. Станой е мой съотборник, националния отбор по бойно самбо. Бил съм на негови срещи в чужбина на бойно самбо. Там показва изключителни умения. Воля за победа. Ангел Карашев също е бил мой съотборник в детските ми години. Но тук трябва... Докторе! Докторе! Дани! Ето ще бъде даден старт на тази интересна среща. Станой Табаков срещу Ангел Карашев. И двамата опитни на борба, в стойка също така, но по-малко. И двамата са по-добри на земята. Борцовата техника. Ето, но Станой показва доста умения с удари с крака, но и Станой направи първия си тейкдаун. Спокойно, не стискай. Спокойно, работи, мрежите тук, мрежите. И в момента работи. Нанася слаби удари в трупа на Ангел, но всеки удар разсейва противника и това е... Ето Станой зае удобна позиция да нанася удари.
Продължава, бие в тялото, може би трябва да премине към главата. Една се удари в момента в главата вече. Една се сериозни удари на своя противник Станой. Ударя лакти в тялото на Ангел. Станой налага своя опонент. Доста удари получи Ангел, но все още се държи и се защитава. Станой трябва да пробва ключ на ръката, но няма плътност и може би няма да се получи този ключ. Ето и се отказа Станой, видя, че няма да стане, продължи да работи за нещо друго. Ангел се опитва да се изправи. Станой, ето станаха, преместиха боя в стойка. Станой ще ви опита, може би, хвърляне, суплес през тяло, но не. Ето отново Станой направи своя тейкдаун. До момента срещата е изцяло за Станой. Той показва изключителна доминация. В момента Станой гласи за сериозни удари в главата. Фанал е Ангел за ключ на ръката, но не. Сериозни удари и матча е спрян. Матча е спрян. Сериозна ситуация тук. Но нищо сериозно. Ето Ангел отново пое глътка въздух и е на себе си. Тъй като малък е тук с меч, него го щеше да умре, да му стече кръвта. Те го закараха толкова много спаси. Той е малко. Победител с нокаут в тази среща е Станой Табаков Кобрата. Наградата ще връчи Армен Назарян, двукратен олимпийски шампион по класическа борба. Вашите аплодисменти за Армен Назарян. Много ме човек. Сега ли? Накрая, кола се бори накрая. Американец е къде го хвана и направо към бам. Аплодисменти още веднъж. Искам да благодаря на момчета от Muay Thai и боксерчета, които ми помогнаха за подготовката. Обещавам на всички мои приятели и фенове да не ги разочаровам
за напред. Довиждане. Аплодисменти още веднъж за Кобрата.